Уважаеми зрители, добър вечер! Гледате новините днес на телевизия Загора. 31 районни избирателни комисии предават в централните избирателни комисии секционните протоколи от вота в неделя за повторна проверка. След отстраняване на несъответствията между първата и втората обработка на данните, ЦИК ще обяви окончателните резултати от вота за 51-то Народно събрание. По закон това трябва да стане до четвъртък вечерта. До неделя се обявяват имената на новоизбраните 240 народни представители от 8-те партии, които влизат в парламента. 70 точки съдържа предварителният дневен ред на предстоящата сесия на Общински съвет Стара Загора. Тя ще се проведе по традиция в последния четвъртък на месец октомври с начален час 9 часа. 70 точки съдържа предварителният дневен ред на предстоящата сесия на Общински съвет Стара Загора. Общинският съвет ще приеме отчет за работата на Временната комисия за анализ и създаване на дългосрочна стратегия за повишаване на стандартите за хранене в детските учебни заведения на територията на общината. Предложението към Общински съвет е да се удължи срока на действие на Временната комисия с 6 месеца. Поредна точка съдържа одобряване на променен годишен план за ползване на дървесина от горски територии, собственост на общината за 2024 на територията на Държавно горско стопанство. Общинските съветници ще гласуват и определят броя таксиметрови автомобили, които да работят на територията, а именно 560 броя. Точка 5 съдържа предложение за актуализирана транспортна схема, чиято цел е оптимизация и постигане на по-голяма ефективност на транспортното обслужване чрез откриване на нова линия, промяна на маршрути с цел постигане на по-добър синхрон и подобряване частотата на обслужване. Настъпилите промени в маршрутните разписания и обема на транспортната задача ще бъде неразделна част от съдържанието на договор за обществен превоз, който ще бъде подготвен от Община Стара Загора. Общински съвет ще приеме и годишен обобщен доклад за резултатите от дейността на общинските търговски дружества за миналата година, съгласно правилника за прилагане на закона за публичните предприятия. Седма точка каса искане на специализирана болница за активно лечение на пневмофтизиатрични заболявания. То каса е закупуване на дълготраен материален актив, компютърна аксиална томография за нуждите на болничното заведение. Стойността на актива е 150 000 лева. На вниманието на съветниците ще бъде поставено за разглеждане и предложението за безвъзмездно ползване и разполагане на 10 броя рекламни информационни елемента тип ПИЗА и 360 броя рекламни знамена за ПФК Берое. Точка 12. Учредяване безвъзмездно право на ползване върху имот, частна общинска собственост на СНЦ, Агенция за регионално икономическо развитие Стара Загора. За втори път се вкарва в дневния ред на сесията искането на фондация Мисия Криле за финансово подпомагане на проекти на неправителствени организации. Предложението е от общинският съветник Валентина Бонева, председател на Постоянната комисия по социална политика. Вижте още. Общински съвет ще разгледа постъпило проектно предложение Европейска гаранция за уязвимите деца и семейства в Стара Загора с ограничен достъп до услуги, кандидатстващо за финансиране по наредба за условията и реда за финансово подпомагане на проекти на НПО, кметство и сдружение на граждани. С приключването на проекта на УНИЦЕФ през месец юни тази година е прекратено и финансирането на дейностите. Фондация Мисия Криле заявява желание да продължи социалната работа и да надгражда резултатите. С подкрепата на този проект се разширяват възможностите за провеждане на социална работа сред най-уязвимите общности на територията на общината, което не би могло да се осъществи от общинската администрация или от други органи, работещи с деца и семейства. Очаква се Общински съвет Стара Загора да предостави на фондация Мисия Криле сумата от 19 470 лева за реализация на проект Европейска гаранция за уязвимите деца и семейства в Стара Загора с ограничен достъп до услуги, който да се изпълни в рамките на 5 месеца от подписването на договора. Към другите новини. 19 са наложените санкции акт за установяване на административно нарушение по наредби на Община Стара Загора през 4-та октомврийска седмица до 27 октомври. Информацията е от ежеседмичната справка на Община Стара Загора.
Най-честите нарушения за периода от 21 до 27 октомври са член 6 на наредбата от обществения ред. Текстът гласи, че са забранени пиенето, пеенето, шумния говор, както и използването на музикални инструменти. Цели 7 случая за нарушаване на този текст са регистрирали инспектиращите. Те са свързани с викове и крещене на детска площадка и на други публични места. Регистрирани са и 2 нарушения на член 20 на наредбата, която забранява паленето на огън на обществени места. Заловени са и поредните консумиращи алкохол на обществени места. През миналата седмица те са 2. Установен е случай на нарушение на член 18, в който гражданин е замърсил уличното платно с кал и вода в протежение на около 100 метра. 2 са санкционирани заради това, че притежавани от тях, но вече излезли от употреба моторни превозни средства, престояват по тротуари между блокови площи и пречат. Ще бъде глобен и собственикът на кафе Аперитив, който е поставил слънцезащитно устройство, покриващи площадката, на която са разположени масите на клиенти. Старозагорският куклен театър е партньор на клуб Горди наследници от природо-математическата гимназия Гео Милев в Стара Загора в честването на Денят на народните будители. Членовете на клуба са организатори на събитието Денят на светлината, което ще се проведе на 1 ноември от 12 до 22 часа. Местата на провеждането му са античният форум и залата на регионална библиотека Захари Княжески. Денят е замислен като спомен за ярки, забравени и малко познати личности, допринесли за възкръсването на Стара Загора и създаването на културната и духовна атмосфера в града. Това са учители, общественици, поети, писатели, художници и артисти. Нашата цел е да се обединим около техните имена и личности, каза председателят на клуба Адриан Георгиев, който тази година е избран и за млад омбудсман на Стара Загора. Нашата основна цел е да бъдем младите хора, които или ще запознават нашите връстници с българската история, българската култура, традициите, защото забелязваме, че огромен успех има точно това неформално образование. Точно от ученици за ученици. И малко или много сме слушали в часовете по история и сме разбрали, както знаете, за взаимните училища, които са били в началото на формирането на образователната система. Така сме започнали, да. През възраждането. Да, тази практика е валидна и за днес. И работи много добре. Ние сме организирали презентации за най-различни теми. За Васил Левски, за Коледа и българските традиции, как са се развили във времето, за Одринската епопея също сме правили. И сме достигнали до, даже по спомен, бройка ще дам, над 800 ученици от нашата гимназия. И след презентациите наистина си взимат нещо за себе си след тях. Не е само да мине този час и после ще си почивам, ще си гледам телефона. Как гледате на тази вълна, която ми се струват няколко години, като че ли залива българските обществени пространства, да кажем, и публично говорене, свързано с демонстрацията на патриотизъм и патриотичните прояви, които са общо взето доста масови, да кажем, и доста различни, но така насочени с тази демонстрация на патриотизъм и гордост от това, че сме българи. Всяко действие се е породило поради една или друга причина. Нашия клуб се цели да не бъде реакционен, а да бъде проактивен. Тоест, да, с какво се различавате или с каква е идеята ви да се различавате? Нашата основна цел е именно образованието. Ние не искаме да бъдем просто патриоти, сме за това сме добри, а да обясним и да дадем малко повече информация за всичко българско, което се е случило и защо е хубаво то да се знае. На античната улица Августа Траяна и в регионалната библиотека Захари Княжески ще оживеят много исторически личности с представения от историци, интерактивна игра за вдъхновяващи хора, срещи с съвременни будители като поетесата Мария Донева, млади творци от кръга Следи от мастило и будител на Стара Загора за 2024 година Райна Димитрова. Вечерта ще завърши с прожекция в регионална библиотека Захари Княжески на филмите «Моралът е доброто» на Василин Диманов, който се превърна в най-гледаният документален български филм, и «Моето име е Минко» за професор Минко Балкански. Денят на светлината получи подкрепата и партньорството освен на Държавният куклен театър и на Община Стара Загора и Регионален исторически музей.
Мозаично пано отново грейна в подлеза пред регионална библиотека Захари Княжески в Стара Загора. Идеята на творците е за популяризиране на мозайката, обединени от общата си страст към тази древна художествена форма и стремежа си да покажат, че тя е изключително разнообразна и има съвременно звучене. Творбата е сътворена от Арт Мозайка ЕОД и участници от Втора национална изложба Мозайка с подкрепата на Община Стара Загора. Идейният проект е на Стойка Матева, а илюстрацията на младите и талантливи стенописци Мария Матовска и Иван Монев. Като следваща страница от съкровищницата на българските приказки е народната приказка Косе Босе по Ран Босилек. Приказка, която преминава граници и за която няма епохи. От нея бликат иносказателност и олицетворения. В нея е закодирана народната мъдрост. Тя ни учи да бъдем добри, смели и да не се страхуваме от лошите. Злото винаги се наказва и възтържествува доброто. Мозаичната инсталация е изработена с техника на модернизма Тренкадис с използването на начупени керамични плочки, чието баща е известният Антонио Гауди. Официалното откриване на паното е на 1 ноември, петък, от 12 часа. В Старозагорският плувен басейн бе проведено второто издание на турнира на клуб по плуване Берое. Участваха 26 български клуба и един гръцки отбор. Възпитаниците на клуба извоюваха 35 медала, от тях 16 златни, 9 сребърни и 11 бронзови. В отборното класиране старозагорци са на второ място, а първи са пловците от ВСИ Пловдив. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Бъдете с нас и утре в 19 часа. Спокойна нощ!